μπράβο. Γιατί πουζάνε το μωρέ και τα... Ωε πουζάνε το μωρέ, στον μήνε το καμά, θα σπουδίνε! Спасявате каквото можете. Страхувате ли се? Никак няма, всичко е вътре. Какво аз съм като дафинка? Да оставя трактора и ти биде. Карабината на Динка е пред хората биво. Благодаря, госпожо председател. Въпросът ми е към представителите на Министерски съвет и всъщност ще задам въпрос, който ми изпратиха хората, които живеят в районното Пологоград, който е, знаете, в момента там изгоряха сумати гори за малко жертва да се дадете. Въпросът от живеещите в Тополовград и околните села, те казват следното. През юли и август са месеците, в които земеделските производители трябва да извършват редица действия за почистване на пасищата и ливадите през тези месеци, най-горещите и най-сухите. Тогава температурата е най-висока и тревите, и храстите, и растителността е изключително суха. Технологията на почистването, ме обясниха, е свързана с едни вериги, които се теглят и при един удар на веригата в камък се получава искра и пламва пожар. Всяка година в този район на едни и същи места има пожари точно поради тази причина. Проблемът е, че ако земеделските стопани не го направят това, има тежки санкции и след това не могат да се вземат субсидиите. Стоварват им се веднага след това някакви проверяващи и да намерят половин храст някъде там и става ужас за тях. Искането на хората е, защо не се прави това нещо през септември и октомври, да се почистват тези площи за пасища, така както е по европейска директива. В другите държави не е в най-сухите месеци. По европейска директива трябва с абсолютно логично, ако е септември, октомври, няма да има пожари там. И ви завършвам с това, което ще зачита дословно по-ме какъв е финала. Молим ви да поставите въпроса пред Министерски съвет. И само тук ще отворя една скоба. Кога ще почнем да разсъждаваме практично по темата, а не емоционално, защото да речеме Гърция по плана за възстановяване и устойчивост са отделили пари да засаждат бавно трудно горящи дървета. А ние по същия план давахме 3 милиона, не знам колко, на фирмата на Киро да правят едливи чаши за кафе. Тоест, докато гори, мога да дъвчем чаши. Но все пак ще ви помоля да отговорите на въпроса основно на хората от Тополовград, защото това, този въпрос, с който те изпращат, е практичен и живян. Всяка година едно и също нещо им се случва. И защо Министерски съвет просто не променим наредбата, за да спасим горите? Благодаря за въпроса, господин Йорданов. Имате думата за отговор, министър Тахов. По оперативни данни на областна дирекция земеделие, Хасково, засегнатите площи от пожара в региона са около 74 705 декара, като площите са в землището на град Хасково. Засегнатите площи в община Свиленград са от орехи, череши, бадеми, лозя, винени десертни, тютюн, царевица за зърно, слънчоглед, люцерна, естествени ливади, дини, пъпищи, пъпиши, стърнища, кориандър, лавандула, пасища и мири и други зеленчуци. В община Ивайловград са пожарени естествени ливади. В община Тополовград, както казахте, са засегнати естествени ливади, пасища, мири и стърнища. От гледна точка на вашето предложение, аз имах преди малко възможността да отговоря на въпрос, мисля, че беше от БСП. В рамките на вчерашния ден съм издал заповед, в която наистина забранявам косенето в рамките на едномесечен срок, това е до 18 август, което само по себе си по никакъв начин няма да възпрепятства бенефициерите да получат необходимото подпомагане, което е по реда на директните плащания. Благодаря ви, госпожо председател, уважаеми колеги, уважаеми господа министри. Говориме много за потушаването на самите пожари. Разбира се, това е важно. Говориме за ресурса, минималния, с който разполагат Национална служба пожарна безопасност за потушаването на тези пожари, за ликвидирането на последствията. Но като че ли малко говориме за причините за тези пожари. Затова си имам един конкретен въпрос към министъра на вътрешните работи, господин министър. Какво показват разследванията на причините за възникването на пожарите? Може ли да се каже, че по-големия процент от пожарите са възникнали следствие на умишлено действие
Защото не е тайна, така наречената дървена мафия периодично през годините си устройва подобни пиршества, особено през лятото. Така че моля ви да отговорите конкретно какво показват следствените действия, които са проведени от страна на МВР, от гледна точка на умишленото причиняване на тези пожари. Благодаря ви. Благодаря за въпроса, госпожо Василева. Господин Стоянов, имате думата да отговорите. Уважаема госпожо председател, уважаеми народни представители, уважаема госпожо Василева. Да, следва да се отбележи така притеснителна тенденция на повишаване на броя на пожарите, възникнали в резултат на непредпазливост или умисъл, които в тези така тежки метеорологични условия, а именно високите температури и ветрове, създават изключително трудно преодолими ситуации, унищожават голяма част от природата, застрашават човешки животи, както на огнеборците, така и на доброволците, така и на жителите на съответните населени места. В този контекст към момента са образувани общо 12 досъдебни производства във връзка с настъпилите пожари, като те са както следва. В областна дирекция на МВР Варна има едно досъдебно производство, което се ръководи от районно управление Аксаково по член 330, алинея 1 от наказателния кодекс. В областна дирекция на МВР Пловдив има 3 досъдебни производства, съответно в Карлово и в Хисаря. В Кюстендил също имаме едно, в Пазарджик едно, в Русия имаме едно, в Стара Загора също едно, в областна дирекция на Министерството в Хасково са 3 досъдебни производства, като и трите, имаме от, по описа на районно управление Ивайловград, Харманли и Свиленград. На територията на областна дирекция МВР Ямбол е едно досъдебното производство. По всяка вероятност ще бъдат образувани и други досъдебни производства, но това ще стане реално след окончателното потушаване на възникналите пожари, тъй като тогава, когато има едно такова тежко происшествие със сериозен пожар, най-важното е първо да локализираме, да обезпечим този пожар и едва след като всичко е приключило по отношение на самото происшествие, загасение пожара, тогава започват и процесуално-следствените действия. По наблюдения и по информацията, която идва и логично, би следвало по-голямата част, да не кажа на 100%, да са изцяло пожари, които са предизвикани по непредпазливост, немарливост от страна на отделни граждани. За мен причината е точно такава. Немарливо отношение, без никакъв разум. За момента нямаме данни за пожар, който да е умишлен и да води в посока, евентуално, както вие загаднахте, за фирми, които са свързани с дърводобив. Но пак казвам, ние сме още в самото начало, на по-голямата част от пожарите и в момента работим, така че тепърва предстоят множество процесуални действия на терен. Ако има някаква такава конкретна информация, която обаче следва да бъде и доказана, тогава вече може да говорим конкретно с факти, но за мен причините са непредпазливост, небрежност от страна на отделните български граждани. Благодаря. Благодаря за отговорът, господин Стоянов.